New Holland Agriculture спечели сребърен медал от наградите за иновации на изложението СИМА-2011 за системата за идентификация на реколтата CROP-ID, разработена за серията сламо преси BB-9000 за големи паралелепипедни бали. Тази иновативна технология ще позволи на хората, които я използват, да идентифицират всяка отделна бала, благодарение на високотехнологичната система за проследяване, като по този начин ще увеличат точността и производителността при балирането. То. Идентификацията на балите ще помогне на потребителя точно да определи състоянието на реколтата, излизащо от полето, с допълнително тестване на балата. Тези данни, комбинирани с информацията от датчиците на системата Crop ID, ще позволят на оператора, когато използва този картотекиращ софтуер, да определя по-добре необходимостта от различни операции на терените, от изискването за повторно засяване до внасянето на торове. Революционната система на New Holland Agriculture дава възможност изборът на отделни бали да гарантира оптимално качество на храненето на селскостопанските животни, увеличавайки печалбата и продуктивността. И не на последно място, системата Crop ID ще представлява неразделна част от съвременната технология, създадена от New Holland за прецизно земеделие. Чрез нея потребителите ще се възползват от прецизното картотекиране на данните за реколтата и полетата и ще могат точно да след вложенията си, за да увеличават нивата на производителност и печалба за бъдещите сезони.